продължаваме с един научно-популярен филм, достоен, ако не за награда в Кан, поне за Златен скункс. Насладете се на това, как нашите македонски съседи интерпретират историята на света. Гледаме официален правителствен клип на македонската държава, който се опитва да обясни появата на македонската нация. Действието се развива през 331 преди Христа в навечерието на битката между Александър Велики и персийския цар Дарий III. Ќе беше ли Александар најголемиот војсководец на сите времиња, ако веднаш подклекнуваше пред предизвиците и ако не ги превземаше работите во своји раце? Мария, освен фамилията, какво общо има между Александър Велики и днешна Македония? Според историята, нищо. То е все едно аз да твърдя, че баба ми е евридик. Аха, а пък аз съм пряк потомък на Орфей. Добро е што таквите како тебе се малку. Тргнав да го слободам светот, а не да јучам неодлучните што е храброст и одговорност. От този клип излиза, че Александър Македонски не е завоевател, а освободител. Нещо като съветската армия. Освободил е Персия от персийския цар, Индия от индийците, а бе освободител. Одине во победа! Верувај во себе, верувај во своите одлуки, биди одговорен и земај ги работите во своите раце. Во каква Македонија денес ќе живееш, само од тебе зависи. Затоа што ти си Македонија. Гледай, Мария, още през далечната 331 година преди Христа, Александър Велики е развявал днешното македонско знаме. Да, а няколко години по-рано развяваше ето това знаме. Благодарим на македонското правителство, че ни разкриха чудния свят на историята. Ти си Македонија. Поклон! Поклон! И ти се поклон! Верувайте, свои водещи! Верувайте, подсакувах се како най-големиот, най-върлиот македонец. Госпойце Игнатовска, да се подменюват надписот, че ви избега успехот. Они твојот е за смена, Рачковски. Драги гледалци, дека беше сите од назе господарци на ефирот. Веќе ќе запираме за тоз вечер. Видите, оптимисти, вземајте, работите у своји раце. Не подкленувайте и не се откажувайте да ни гледате и в утрешниот вечер, около 23 час и половина. Рачковски, дека са ви... Рачковски, дека са